И здравейте, аз съм Дани Play.bg и днес правя ревю на един... аз съм онер с Анди 10, Анди 10 хостера. И днес ще ви покажа сървъра е PvP Xcraft PvP 1.6.2 сървъра. И сега ще ви покажа ларповете, Warp End. Тук се провежда един евент, като спамваме един Ender Dragon и го убиваме и хората се бият и събират XP-то. Сега ще покажа другите. Warp Event, това е нов, още не сме го пробвали. Warp Java, докато сте в Java, може да играете и футбол. Warp Jump. Тук скачате по едни стълбички. По този начин. Цак, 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 така се въртите догоре, горе печелите добри айтеми. Warp Team. Тук са тима, как може да си направите тим. Enchanting, тук е джампа за 30 левел. И сега ще направя една томбола. Ето я. Sharpness 5, Fire Aspect 2. Този сет. Този full look. Ето тези 4 пошенки и 3 enchant table. Значи записвате си запис 1, другия пише запис 2, запис 3 и така. Днес сме 8.9.2013 и томболата ще изтегля на 13.9.2013. Значи томболата е 13 и ще се изтегли на 13.9. Ето, така ще е разписанието на томболата. И да, това беше от мен, Дани Play.bg. Сървърът е хубав. Ето тук, както виждате къщите. Тези къщи аз съм ги строял. С баща ми съм ги строял. Ето вижте ги. Къщите не се строят толкова лесно, както ви виждате. Тук отзад не е довършена, системата не е. И тази къща също е хубава. Къщите не се продават, защото много трудно се защитават. Аз знам как се защитават, но просто някой мрънка, че не е така. И това беше от мен, Дани Play.bg. Влизайте в сървъра, забавлявайте се. Сървър е хубав, няма да останете с лоши намерения. Чао!